Моето основно послание е, че най-висшата ценност е човешкият живот. Винаги съм била на позиция, че историята не е само възпроизвеждане на факти, изграждане на умения, ценностна система. Историята учим, за да не я повтаряме. Холокоста е едно черно петно в човешката история и би трябвало да се учи от всеки един човек, за да може да не се повтаря никога повече. В учебната програма за 7-ми клас в рамките на урока за Втора световна война е включена темата за Холокоста, без да се въвежда понятието Холокост. С съвсем кратки думи, един пасаж се обобщава, че съдбата на евреите по старите български земи е щастливата съдба. 48 000 евреи са спасени. Но, за съжаление, и това също е споменато в учебниците, администрираните от България области жертват еврейското си население, общо 11 343 души. Светия Синод още през 1941 година предприема драстични стъпки, като приема един доклад, който узаконява евреите да си имат предишните права от преди включването ни в Тристранния пакт. А митрополит Кирил буквално се застанал храбро на ваколните и е казал, че тези евреи нямат никакво право да бъдат депортирани към Треблинка, към Аушвиц, към лагерите, които са пръснати в тогавашните територии на нацистка Германия. Това, на което много наблягам, е, че всеки има своята отговорност. Така както Димитър Пашев и другите праведници, общо 20, били достатъчно смели, за да заявят своята позиция, достатъчно смели да се разграничат от течението, достатъчно честни със съвестта си. Именно как само 40 души успяват да променят мнението на цялата държава само с един документ, само с 40 подписа. Но това е именно споделено мнение. Когато се идентифицираме с хората от онази епоха, можем да се преживеем, можем да видим през техните очи и да ходим с техните обувки. Основният урок, който можем да научим от всичките праведници на народите, е да толерираме всички без значение от това какви са. Трябва да ги приемаме хората каквито и да са, различни или еднакви.